антирефлектор. Сега мога да се обърнеш насам и да говориш някакви неща. Труден ли е риболова, колега? Не. Риболова невъзможен. Риболова е невъзможно. Само супер професионалисти нещо. Това е от шапка. Тя се вика моята шапка. Любима ми е. Шапката от челата са да не се закачи по главата с куката, докато фърли. Само професионалисти могат да хванат така шапка в ръка. Да.